Поздравления! Ти си новият дядо Коледа. Не питай как си избран. Никой от предишните не е питал два пъти. Костюмът е в стаята, шейната чака, а елените вече знаят името ти. Прочети правилата преди да започнеш. След първата крачка назад няма. И това, което не си разбрал на време, няма да ти бъде обяснено по-късно. Първо правило. Влизай само в къщи, в които е напълно тихо. Без светлини, без движение, без говор. Ако чуеш стъпки, кашлица или глас, тръгваш си веднага. Недовършеният адрес е позволен. Да те видят не е. Второ правило. Не отваряй подаръците. Нито един. Някои не са за деца. Някои не са дори за живи хора. Ти не си тук, за да разбираш. Ти си тук, за да оставиш нещата на правилното място. Трето правило. Не прекарвай време в дома повече, отколкото е нужно. Не се оглеждай, не се заслушвай, не се опитвай да разбереш кой живее там. Колкото по-дълго стоиш, толкова повече възможности има нещо да се обърка, някой да се събуди, дъска да изкърца, мисъл да мине през нечия глава. Дядо Коледа не е гост. Той влиза, оставя и си тръгва. Ако започнеш да се държиш като човек, който има време, значи вече си закъснял. Четвърто правило. Елените не грешат. Ако спрат, спираш. Ако откажат да продължат, пропускаш адреса. Не ги дърпай и не ги насилвай. Ако някой от тях обърне глава към теб, не го гледай в очите. Те гледат само когато нощта вече не е на твоя страна. Пето правило. Влизай и излизай по един и същ начин. Не сменяй маршрута си вътре в къщата. Не се връщай да проверяваш и не минавай втори път през една и съща стая. Къщите запомнят движението. Колкото повече се въртиш, толкова по-лесно е да оставиш следа. Едно влизане и едно излизане. Нищо повече. Последното правило. Ако сбъркаш адрес, не поправяй грешката. Ако влезеш в грешен дом, ако оставиш нещо, което не е било за там, или ако усетиш, че си на място, което не е трябвало да посещаваш, излизаш веднага. Не се връщай, не разменяй подаръци и не се опитвай да оправиш нещата. Всяка поправка прави грешката по-видима. А тази нощ най-опасното нещо е да оставиш следа, която някой да може да проследи. Изгревът ще дойде както винаги. Ако си спазил правилата, ще се прибереш от дома си уморен, с чувството, че нощта е била по-дълга, отколкото трябва. Няма да си спомняш всичко и това е добре. Ако не си ги спазил, сутринта ще дойде пак. Само че този път няма да е за теб. Би ли се справил като дядо Коледа? Напиши в коментарите. Тези, които не пишат, обикновено се появяват в книгата на непослушните. Последвай, за да не изпускаш следващата история.